Здравейте и добре дошли, поредното видео на PES вече е тук. Нека отново съберем 3000 харесвания и разбира се не забравяйте да коментирате отдолу във видеото. Споделете вашето мнение за поредицата, също така може да предлагате или може да научите къде ще бъдем на зимния трансферен прозорец. Извинявам, че съм малко неадекватен, но това ми свети право в очите. Queen's Park Rangers няма да е никак лесно и аз се надявам обаче да съм титуляр. Да, титуляр съм, това е много добре. Нека просто започваме, наистина. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и ако желаете да закупите нещо от DesktopBG, може да го направите с промокод PERSY за от 3 до 6% отстъпка. И така, приятели, добре дошли за поредното, за поредния страхотен матч от Championship, именно между съставите на Derby County и Barnsley, или по-скоро Barnsley и Derby County. Очаква ни много тежък матч, защото поред по мое мнение Derby са един от претендентите за взимането на трофея в Championship. Аз все пак се надявам да получа някакви интересни оферти зимата. Но ето, че тук нещата стават много грозни за нас. Derby County открива резултата в 6-та минута, 5-та минута на матча. Бенет бележи. Още в началото на сезона ви казах, че Барнсли са наистина не е лош отбор, но за сметка на това нямат нищо общо с отборите като Derby County и състави от типа на Слонси. И не очаквате да правим някакви вау неща. Вие ми казвате, че ми е супер лесно, еди какво си е и що си. В предишния епизод ви опровергах и за това твърдение, което отправите през последните епизоди. От 2-0 за Derby County. Ще я кажа за Барнсли. 17-та минута на матча, Derby прави резултата 2-0. Бенет отново, втори гол за Бенет. Какво се случва с защитата на Барнсли в този матч? Много, много тежко. Аз съм малко така, не съм чак толкова хайпна, че ме извинявате, защото губиме все пак матча с 2-0. Но вижте по какъв начин се обърна. Мале как намери топката на фалци. 3-0 за състава на Derby County. 3-0, хет-трик на Бенет. 35 минути от матча, хет-трик на Бенет. Няма как да съм доволен и хайпнат. Ще ме извинявате сериозно в коментарите. Но това е 3-0 за 30 минути. Просто ние сме си за изпадане. Сменен съм в 64-та минута на матча. Абсолютно нормално. Край на матча, приятели. Много тежка загуба от Derby County. Не тежка заради резултата, само заради това, че ние не успяхме да създадем едно положение. Много безпочвена игра от нашата халва линия, нон-стоп дълги топки, абсолютно всякаква липса на подкрепа в атака. Просто се не смазаха. Барнсли Derby County 0-3. Време е за матч с Хъл, приятели. Не след дълго, разбира се, може би още зимата ще искам трансфер реквест. Да се надяваме да намерим някакво решение на нашите сериозни проблеми в Барнсли, защото за момента нещата не са никак добре. Разбира се, пак казвам, искам да почетвъртя, че не съм и очаквал нещо различно да се случи. Преди, както ви казах, както сега повтарях 20 пъти, състава на Барнсли си е отбор, който добре знаете, че не е от класта на Хъл, примерно на Derby, така че нищо, абсолютно нищо изненадващо. По-скоро изненадващо беше, че се вкарах доста голове в началото, но както виждате, вече от няколко мача имам голова суша, тъй като започваме също все по-силни съперници да играем, но да, време е да започваме този матч. За първи път сме титуляри, но аз смятам, че ако продължаваме с тази моментна форма, съвсем скоро се наложи да ни посменяват малко. Наистина е много неприятно. В този епизод, между другото, се опитам да направим максимално много мачове, за да доближим до трансферния прозорец и именно тези дни да е трансферния прозорец вече. Да се борим за трансфер и при това ми остава за 10 мача, така че 5-6 мача на епизод ми за да направя. За да минава малко по-бързо времето, защото все пак ние ще играме доста епизоди. Браво, видяваме то. Тръгва много мощно напред. Добра игра, добре го изиграх тука. Какво беше това центриране? Възможно сега е за мен, точно така, това е гол! 14-та минута за матча, отново стечението на обстоятелствата и точното ми позициониране дават резултат. 1-0 срещу Хъл Сити. 1-0 срещу един от най-добрите отбори в лигата. Наистина имах и късмет тук, но отново бях на правилното ми място за пореден път. Ух!
от воле, какъв изстрел, нямаше шанс тук вратаря определено да отиграе по-добре ситуацията и реостатът е открит. 1-0 срещу Хъл Сити. Добре го отигравам. Опит за някакъв пас направих и много добре намирам нашия футболист. Това е 2-0! 2-0 асистенция! Какво се случва в този мач срещу състава на Хъл? Какъв изстрел! Много добре задържах топката. Видях движението на нашия футболист. Разбира се, нямаше как. Можеше Долсън да скочи тук определено. Можеше да скочи. Не знам защо не скочи. Страхотен пас. Шанс сега за мен. Добре намирам нашия съотборник. Так, също така и той много добре ме намира. Страхотно двойно подаване. Опасно центриране. Топката рикошира. Възможно е за мен. 3-0. 3-0 в 51-та минута на матча. 3-0, приятели. И отново късмет е с нас. За пореден път късмет е с нас. Много добре отиграхме тук ситуацията. Двойното подаване. Разбира се, центрирането. Какво направи тук защитник на Хъл Сити? Какво направи тук защитник на Хъл Сити? Тичаше с гръб към топката, буквално. Нека се пак го видим на реплея. Страхотното ни двойно подаване, разбира се. Това е безспорен факт. Много добре го отиграхме. Нямаше кой да ни спре на тази бърза атака. Много добре навлизаме в наказателното поле. Ето го центрирането. При опита да се върне, защитника на Хъл Сити не успя да играе с топката. Тя рикошира в гърба ми. После кажете, че не сме имали късмет. Тя рикошира и погледнете ударим из глава. Над вратаря. От доста близо е разстоянието. Трябва да го... Разбира се, няма как. Трябва да... Какъв гол за Хъл. Кингсли. Какъв гол за Хъл Сити. Шансовете на Хъл отново се връщат. Нека видим все пак изпълнението. Вау. Да, вратаря не се намеси, нашия вратаря не се намеси по добрия начин, но гол си е гол. 3-1. Не съм сигурен как бихме в този матч, но наистина показахме характер. Нещо срещу. Вкарахме си 3 гола. Разбира се, не трябва да забравяме, че последният ми гол, който вкарах аз, беше малко или много на късмет за този рикошет в гърба на футболист. На Хъл, но виждате, те ни смачкаха. Ние имаме 3 положения. 3 буквално 3 положения. Те имат 8 положения. И бяха доста близо до гола, смазани с липопасове, по позешен, по абсолютно всичко, но в крайна сметка победа си е победа. Играш на матч за пореден път. Добре дошли, приятели, в поредния матч от Championship. Отново сме на нашия стадион Барнсли срещу Queen's Park Rangers. На върха на нашата форма с последния матч, разбира се. И се надявам да успеем да победим тук QPR, защото определено имаме тежки моменти през последните седмици. Загуби подред, но да видим дали ще успеем да се справим с състава на QPR. И наистина много, много качествен отбор. Определено съм на мнение, че ми трябва трансфер. Много ми се играе в Испания или в Италия. Смятам, че трябва да гоним все по-големи и по-големи отбори, за да успеем да се развием достатъчно, имам предвид да ни забележат. Не, че Барнсли е лош отбор, не, че Чемпионшип е лоша лига, но напротив, аз искам да съм като Мбапе на 20 години, да речем, да съм в топ отборите първа, да стана легенда на някой отбор. Това има, тук има нарушение между другото и то именно срещу мен. Имам предвид да се докажем, да рече, в Ливърпул на 20. Било много яко, разбираш, е много трудно да се наложим, но... Вишме отново. Браво, центровка. Центровката е много добра. Възможността е за нашия футболист. И какъв пропуск. Какво центриране от моя страна и какъв пропуск. Право във вратаря изпрати топката. Ами, приятели, това е края. Типично дерби в Championship, разбира се. Ами, приятели, край на матча.
след броени секунди. Дали ще ни вкарат все пак преди това? Не, явно няма да ни вкарат. 0-0 между Барзан и QPR в един наистина така, бих казал, интересен динамичен матч. За първ път виждам нашия състав да излиза толкова атака. Брауна тренира все пак, но 0-0 хик се настроя. И така, приятели, време е за матч срещу Лийдс. Един отбор, в който бих играл с удоволствие. Много, много ми харесва Лийдс, страхотен състав са. Но разбира се, това е един отбор с големи традиции в Англия и поне по мое мнение ще изиграем поредния си тежък матч, защото видимо в чемпионшип лесни матчове не съм виждал сега. Двата отбора вече излизат на терена. Това е Кико Касия между другото в Лийдс. Бамфорд да се става на Лийдс на върха на атаката. Няма да е никак лесно. Няма да е никак лесно. Виждаме Берарди. Това Берарди ли е вярно, бе? Имам предвид, отбора е доста изнесен напред в атака. Добре съм намерен тук, разбира се. Тръгва много опасно. Добре намирам нашето момче! И сега той е Санчо вратаря. Какво ще направи? Много добре намира отдолу. Още един наш футболист и това е гол! 1-0! 1-0 в 6-та минута ще става на Лийдс. Каква атака! Започнато от мен, разбира се. Браво, браво! Не че Лийдса в кой знае каква форма, разбира се, от много години насам. Но това е шок. И за Пабло Ерандес. Страхотно начало на матча. Каква атака! Каква атака! Нека видим отново. Тук страхотният ми пас. Бързото ни крилце. Това не знам кой е. Страхотен пас и към... Не ги не им знам имената, не мога ги науча, те са някакви много страни. Бързо, бързо. Бързо, бързо ми мина кефа. 12-та минута на матча, 1-1. Форшоу. Това форшоу е много добър. Добре. Добре. Нарушение съм направил обаче. Ай, стига бе, никакво нарушение съм направил. Къв картон ще ми ядеш, бе? Бе от тук, бе. Къв картон ще ми ядеш за това нарушение, бе? Какво нарушение съм направил? Айде, стига, бе. Второ нарушение. 27 минута на матча. Не, не мога да ми взе червен. И това е втори жълт картон за господин Петров и респективно червен картон. 28 минута на матча, червен картон за Монтанския таран. Боже господи! За подобно влизане червен картон. Втори картон и сме изгонени в рамките на няколко минути. Той нямам думи. 2-2. 2-1 в полза на Лийдс след моя картон. Три на един в полза на Лийдс. Бамфорд. 4-1. Хетрик за Бамфорд. Какво става, момчета? Ще искаме трансфер, няма как. Какво става, момчета? Тия ни правят на 5 сотинки, бе. Какво стана сега, бе? Буквално не гледах. Пет на един в полза на Лийдс. Майко мило. Тия ни направиха на нищо. Е, гати гола, брат. 5-1 в полза на Лийдс. То си е направо срамно да си го качвам това. 5-1. Майко ми е. 5-2. Гол в трилър. 7 гола в тази среща. Страхотно изпълнение от прекия свободен между другото. Скъпи ми смехурковци, това ще бъде края на този матч. 5-2 в полза на Лийдс. Стига бе. Приятели, това ще бъде от това видео. Надявам се да ви е харесало поредният епизод на PES. Направихме най-малко матчове. Остават така да се каже също така не малко матчове до трансферния прозорец. Ноември-декември. Дали ще започна този матч? Не, няма да започна. Аз съм съспен на този матч, видимо. Така че да, загубили сме от Фулънс 2-0. Боя продължава над нас. Вече сме на 20 на 18-та позиция. Много тежко, защо само ми спамат писна ми, разбирате ли? Много тегава история. Но в крайна сметка е това е реалността. Много пресилени картони ми дароха на мен в предишния матч. Изобщо не бях за тия картони. Но това наистина е положението. Това наистина е положението. Аз бях Перси, надявам се поредният епизод на PES да ви е харесал и ви очаквам в следващото видео. Чао, чао!